Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Съединените американски щати нанесоха нов удар по цели на хутите в Йемен рано тази сутрин. Мишена е бил радарен обект, а целта отново е да се ограничи способността на йеменските бунтовници да атакуват плавателни съдове в Червено море. Изстреляни са ракети Томахоук от американския кораб Карни и атаката е последващо действие срещу конкретна военна цел, съобщават от Пентагона. Съветът за сигурност на ООН проведе извънредно заседание, на което в сблъсък влязоха посланниците на Съединените щати и Русия. Вашингтон обвинява хутите, че няма сигурност за нито един кораб, който минава през Червено море. А Москва твърди, че ударите по йеменските бунтовници са дръзка, въоръжена агресия срещу целия народ. Вчера бяха атакувани почти 30 локации в Йемен от страна на Съединените щати и Великобритания, подкрепени от още 8 съюзнически държави. В отговор, хутите обявиха, че ще продължат да атакуват кораби в Червено море. В първия коментар след въздушните удари, американският президент Джо Байден заяви, че хутите са терористична група. Вече съм отправил посланието си към Иран и те знаят, че не трябва да предприемат нищо. Ще отговорим на хутите, ако продължат с безобразното си поведение. Иран не иска война с нас и не мисля, че има цивилни жертви при ударите. В Тайван гласуват на президентски и парламентарни избори, които Китай определи като избор между войната и мира. Вотът протича на фона на засилващ се натиск от страна на Пекин срещу стремежите за независимост на острова. Управляващата демократична прогресивна партия на Тайван настоява за идентичност и отхвърля териториалните претенции на Китай. Нейн кандидат е настоящия вице-президент Уилям Лай, известен още като Лай Чинте. В навечерието на изборите Китай многократно критикува Лай като опасен сепаратист и отхвърли призивите му за преговори. Лай си оспорва президентския пост с двама претенденти. Единия поддържа тясно Китай, а другия се фокусира върху младите избиратели и битовите проблеми. Земеделският министър Кирил Вътев ще се срещне днес с зеленчукопроизводители от района на Пазарджик и Пловдив, за да обсъдят трудностите в сектора, част от които са неблагоприятните климатични явления, сушата през изминалата година и проблемите с напояването. В срещата също ще участват и заместник-министъра на земеделието и храните Александър Йоцев и председателя на Държавната комисия за стокови борси и тържища Владимир Иванов. Родители и преподаватели с сигнал до БНТ, че временно изпълняващия длъжността директор на основното училище Христо Ботев в хисарското село Паничери извършва системен психически турмоз върху преподаватели. Те го обвиняват, че нарушава дейността в училището и нормативните уредби. Регионалното управление по образованието в Пловдив потвърди, че има нарушение от страна на директора. Детелина Милтекова изпълнява длъжността директор от ноември 2022 година със заповед на началника на регионалното управление. От тогава в учебното заведение има голямо текучество на преподавателите. Някои от тях са напуснали заради лошото отношение на директора, други са били освободени от нея, а към момента двама са с предупреждение за дисциплинарно уволнение. Тормоз върху учителите, постоянно, ежедневно. Абсолютно всички новоназначени учители получават инструктаж на 4 очи да не общуват със старите колеги. Кой как нещо, без да направи кой знае какво, просто си отива на другия ден. Учителите казаха, че директора извършва и системни нарушения на нормативните наредби. Директорката се позволява да изтрива над 200 отсъствия на ученик. Позволил се да фалшифицира 3 подписа на служителки от нашето училище. Заради голямото текучество на учителите и поведението на директора, родителите са преместили децата си в съседни училища. Стояха на студено, подновяваха се постоянно учители. Директорът на училището отрече децата да нямат отопление в класните стаи. Тя обясни, че родителите са преместили децата си, защото не я харесват. Специално за тази майка, която видях отвън, тя дойде тук, блъсна вратата и се развика, той медиатор ще го бия. Извиках полиция и тя се настрои срещу мен. По отношение на текучеството на преподаватели в училището, директора каза, че няма проблеми. Ние сме кадрово обезпечени. Чухме, че има колеги с предупреждение за дисциплинарно изключване от вас. Колеги, господин Шивачев и госпожа Първолето Пашкулова, които голяма амбиция имаха да стават директори още миналата година по това време с подписка искаха да ме махнат. Вие решихте дисциплинарно да им връчите уволнение?
Не, за това аз не знам дали имам право, но досиетата им са. Когато той трябва да жури в коридора, пуши цигари. Просто не искам да падам, нали? Ама аз не съм тръгнала да ги махам. Те са наказани с предупреждение за уволнение. Просто малко да се кротнат. Те просто прекалиха. От Регионалното управление по образованието посочиха, че след получените сигнали от преподавателите са извършили две проверки, след които са били констатирани редица нарушения от директора и тя е била наказана с предупреждение за уволнение. Свързани с обява на работно място, без същото да е свободно. Имаше констатиране нарушения при изготвяне на щатни разписания. Неосъществен контрол върху работа на комисии за подбор на учители. Регионалното управление потвърди, че има голямо текучество на персонал в училище, имало и финансови нарушения. В училището се обучават 34 деца. Община Хисера също започна вътрешен одит. От вчера Регионалният инспекторат по образованието обяви конкурс за директор на училището. И сега новина за феновете на Ариана Гранде, която пусна новия си сингъл. Ето как звучи песента. Новата песен на Ариана Гранде е озаглавена Да и. Това е първата и нова песен от 3 години и е първата от седмия студиен албум, който се очаква да излезе по-късно през годината. Ариана Гранде ще зарадва феновете си и с адаптация за големия екран на хитове бродуейски мюзикъл Wicked, в който изпълнителката разкрива своя актьорски потенциал и влиза в ролята на добрата вещица Глинда. Още новини и теми в развитие ще откриете на нашия сайт, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в почивните дни? С прогнозата при нас вече е Павлета Терзийска. Ще видим веднага след рекламите по БНТ 1. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.